концентрира топката, но няма кой там да я отиграе. Все пак чрез Кишишев можем отново да стигнем с по-голяма близост до Балтийската врата. Някакси домакините се справят с ситуацията до тук. Протегна крак Малия, но нашите се пребориха за топката. Здравко Лазаров, центрира остро. Има ли кой да нанесе там гол от удар? И това е 1-0. 1-0, гол майстор Чавдар Янков. Е, ако не друго, ако не се движи много, ако по-големата част от мача оставаше изолиран или самоизолиран от играта, най-сетне Янков показа, че може да се пластира точно. Виждате каква добра позиция беше заел в вратарското поле на съперника. И така в 22-та минута, след подновяването на играта, Чавдар Янков си мисля слага край на нашите мъки в атака. Ето още веднъж ситуацията, дълго центриране, създаде се там напрежение, голямата грешка в лагера на домакините направи Люк Димек. Георги Илиев, макар и от трудна ситуация, все пак намери начин да върне топката в вратарското поле и там най-съобразителен се оказа Чавдар Янков. В 67-та. По-агресивни стават малтийците, пренасят пресата в нашата половина. Все пак остана един реч на гостите свободен. Неприятен рикошет, един на един. Неприятен рикошет. И Малта изравнява. Малта изравнява в 34-та минута на второто полувреме. Играч с номер 14. Барбара е най-щастливият човек. Ето тук виждате как отново увисна Елин Топозаков. Не се пребори до край и Валентин Илиев намери начин. Барбара или Барбара, няма никакво значение как се казва точно този футболист. Така или иначе, резервата носи късмет на домакините. Целият стадион е на крака, а пред нашите футболисти остава горе-долу толкова време, колкото имаха и харватите на разположение, за да избягнат равенството. Тръгна Стоян Колев да излиза, но така или иначе, двамата ни централни защитници не се справиха с